защото ако го нямаше Цонко тук, надали всичко това щеше да се случи в Каварна. А това, което беше ангажимент на депутатите от политическа партия ГЕРБ и това, което беше ангажимент на българското правителство с министър-председател Бойко Борисов, е максимално да се възползваме от европейската солидарност, за да могат тези средства, които са осигурени за България по финансово програмния период, да стигнат до всички общини без изключение, защото това дава добра среда. Дава среда, в която хем децата, хем и възрастните, хем и всички гости на Каварна да могат да се чувстват удовлетворени от мястото, което посещават. За да могат тези общини, които имат добри проекти, които могат да бъдат одобрени, те да бъдат финансирани и да можем действително да направим тази политика, която да бъде за хората. И тези 25 милиарда лева ще бъдат по всички секторни политики, в това число и за местна власт, за регионална политика, за земеделие, за култура, за иновации, за образование, което означава, че България се нуждае от стабилно правителство, за да може в диалог с местната власт, когато тя е подготвена и когато е знаеща и можеща, да можем действително да подобрим инфраструктурата и, разбира се, по-добрите условия за инвестиции, за бизнес, за туризъм, които предлага България. И този парк, а също така и другите, които са изградени в територията на Каварна, нека да ги пазим, защото пазенето означава, че дълги години ние ще можем действително да се радваме на това, което ни е помогнала Европа и това, което е направила като инициатива местната власт. Какво беше тук? Една бомба беше паднала последните 15 години. Знаете, че това беше като една язва в центъра на град Каварна. И само след няколко месеца днес сме тук за откриването